началото. Началото, да. Да, ами... Той така аз имам от... Еми аз малко съм изпаднал от гората, да ти кажа честно. Защото живяха в Търговище, да, до гората. Да. Последната улица, улица Боровец, която буквално от моята стая, от двора на къщата, се виждаше гората. Майка ми в началото се занимаваше с счетоводство, след това баща ми каза, че няма смисъл да работи и само баща ми работеше, баща ми автото на киджа и си имаше собствен гараж, собствен бизнес. Расувал съм навсякъде, всичко бях помазал. Вратата ми беше първото произведение на изкуството, защото там се упражнявах едва ли на вратата, шкафове, гардероби. Значи аз се рисувам още от много малък, но някакси не бях осъзнат за това, което правя. Даже се сещам, че в училище винаги моите съученици са ме карали да им рисувам, да им помагам в рисунките, но аз не съм осъзнавал, че нещо повече мога да правя с рисуването. Тоест ми харесваше и си го правих. Най-вече започнах да рисувам покрай скейтборда. Скейт култура в Търговище по това време имаше. 92-та и 93-та вече бяха започнали сериозно. Хора сериозно се занимават с този спорт, макар че не беше признат. Имахме видеокасети, от някъде бяха попаднали с скейтборд филми. И там забелязахме в бекграундите, в скейт парковете, как всичко е изрисувано с някакви неща. Ние не знаехме това какво е, но просто изглеждаше уникално красиво и стопирахме касетките на пауза. И понеже паузата държеше половин секунда, и за половин секунда се опитваш да прерисуваш колкото можеш и така на няколко пъти и копирахме нещата, които виждахме, без да знаем въобще какво правим. Ние просто си измислихме всеки път различни неща да пишем, първо надпиш Skate or Die. Нали, до 90-те години имаше някакъв комунизъм режим, тези неща, то банани нямаше, какво ли, нали, графити. Развихме нещо като стил, който беше различен от на другите места. Нямахме никаква информация за това какво се случва в София, в Пловдив, в Варна. Най-много в Варна имахме информация, защото беше по-близко. Но ние тогава бяхме малки. Аз съм бил на 15 години. На 15 години не съм можел да пътувам, нямаше интернет. Имах един прадък, който имаше интернет. Той по едно време започна да намира графити по световните мрежи, да ни принтира разни произведения на други графити артисти и така още повече започнахме да се запалваме. Графити правихме с всичко, което видим. Не само с спрейове, най-малко използвахме едно време. Буите, които съм използвал, ги креех навънка. Имах си скривалище из града, където си скатавах и... Майка ми и баща ми те по едно време, когато разбраха, че освен с скейта не го одобраха, много не одобраха и защото разбраха, че ходим да рисуваме по стените. То малък град, естествено бързо се раздухват слуховете, кой ги прави тези неща. И се наложи да се крия доста често, защото знаех, че ще имам проблеми с родителите си и имах проблеми. Винаги е било приключение и всяко излизане нощен за рисуване е било огромно приключение и с неочакван край. Никога не можеш да предвидиш какво точно се случи. Общо взето го правихме, защото е нелегално, защото е забранено, защото е някакъв бунт и като всеки един младеж, всеки се бунтува срещу нещо.
аз още от малък харесвах класическите майстори и се опитвах да ги различавам, да преписувам майстори. Просто като започнах да правя графити, някакси се откъснах от това съвлечение да стана художник, а използвах таланта си, за да правя графити. Просто усещах, че това е нещо, това най-много щастие ми носи. Завърших гимназията и кандидатствах с рисуване в Шумен и в Търново. Аз ходих на подготвителни курсове, обаче на нито едното от двете места не ме приеха в първата година, а в Шумен приемаха дори такива, които рисуват с крака и с вълнени терлици, а мен не ме приеха. И аз го приех като знак, че окей, значи не е за мен, аз си продължавам да си рисувам графити. В този район на Търговище и Варна нямаше и дори в Бургас нямаше абсолютно никой, който да прави такива неща. И това, когато е на улицата и когато няма нищо подобно, веднага всеки започва да се интересува. Who the fuck is this guy? И ние бяхме няколко човека. Естествено, след първата година всичките ни приятели се заредиха. Абсолютно всичките. И станахме една голяма банда. Сред всичките други мои приятели, които правихме графити, аз имах вече някаква база, имах някакво образование художествено и можех така или иначе да рисувам и нещата ми се различаваха. Аз не съм правил винаги само букви, освен буквите, мене винаги ми е било скучно само да направя някакъв надпис и винаги съм се опитвал да вкарам и някакъв характер, някакъв сюжет, някаква история. Аз даже не знам дали имам стил, защото постоянно рисувам просто това, което в момента ме вълнува. И както и хората, които следят нещата ми, могат да видят, че всяка изложба, всеки един графит, който прави или стена, въобще мирал е абсолютно различен. Нали, да, доста от тях са базирани на човешката фигура, присъства или портрет, но подходът ми винаги е индивидуален и различен според това в какво настроение съм, в каква фаза. За Спасина, ако може да я напишете. За къде тръгнахме? Спасина. Да, откъде тръгнахме, къде стигнахме. Хванахте ме. Много ви благодарим. Я ви благодаря. Аз смятам, че съм в самото начало на кариерата си, въобще на това, което правя. И смятам, че до сега съм изградил нещо като някаква основа, върху която да мога да стъпя. И от тук нататък смятам, че започвам своето развитие. Като целя да продължавам първото, което е. Да не спирам да правя това, което правя. И да изляза на още по-голямата сцена. Да стъпя в сцената в Нью-Йорк, в Лос-Анджелес, в Лондон. Да имам повече контакт с по-големите артисти. Но всъщност главната ми цел не е просто рисуването. Главната ми цел, особено в последните години от развитието, не е съвсем различна от това просто да постигна някаква техника или някакво ниво в рисуването или нещо такова. Главната ми цел е първо да стана някакси да развия себе си, добродетели си и да се науча как да обичам себе си и другите по абсолютно най-безкористен начин, защото се хващам себе си как... не знам как да обичам дори себе си. Аз не обичам да си славам някакви етикети, такъв съм и такъв съм. То не е въпрос на вяра. Въпрос е на мироглед и на осъзнаване на това къде се намираме. Как може някой да отрече съществуването на творец, просто че има творение? Става въпрос за осъзнатост и осъзнато наблюдение. И ние художниците, в принцип, така сме устроени, че ние прекалено много задълбаваме в определени неща. Понеже докато рисуваш, ти
мълчиш, медитираш, анализираш и следваш. За да нарисува човек едно, примерно едно човешко тяло, не можеш да го нарисуваш, ако нямаш знание. Ти първо анализираш какво, от какво е направено това тяло. Най-малкото имаш скелет, имаш, нали, костна система, имаш мускулатура. Най-малкото в началото стигнах до извода, че има някой създател на този свят, докато изучавах анатомията на човешкото тяло. Просто до такава степен бях удивен от това съвършено... съвършена машина, защото това е някаква машина, която е направена и тук свръх съвършен начин. И кой е направил тази машина? Винаги ми е стоял този въпрос във главата. Кой е направил? И започнах да търся. В един момент започнах да търся кой е този... Явно не е човек. Някакво същество от по-виш происход. И така стигнах до една книга на Петър Дълъв, в която започна да ми отговаря на доста въпроси, които имах и на които съответно не можех да намеря някой, който да ми даде някакъв авторитетен отговор. Нещо, което да ме задоволява. Смятам, че човек постоянно трябва да търси, постоянно трябва да е в настроение на учене, на любопитство, да се интересува, да се опитва с себе усъвършенства и така нататък. Това е процес и това наистина е един път, който и самото щастие всъщност е в вървенето на този път, а не в стигането до определена цел. И така и с изкуството. В смисъл, че не очаквам да стигна определено нещо и вече съм щастлив, постигнах целта си. Целите постоянно те сменят и стигаш до едно определено ниво, продължаваш нататък и така. Тази изложба, последната ми, която се казва нарекох Life is a Study, беше провокирана всъщност от There is Light изложбата в подземния паркинг, понеже там имахме много перипетии, преминахме през много трудности и някак си на края на изложбата научих много уроци и така ми дойде това име за изложба в главата като концепция Life is a Study. Това, което показвам с тази изложба, е постиженията ми от последните 3 години най-вече. Вкарал съм и няколко неща, 3-4 неща, които са малко по-стари. Като искам да акцентирам на момента, че образованието и учебния процес е от изключителна важност, защото без да имаме една такава основа, както са имали и старите майстори, дори Климт, Пикасо и въобще всичките такива по-съвременни майстори, те са знаели как да рисуват като класиците. И докато не научим тези правила, няма как нещата ни да бъдат, да имат някаква по-дълбока, по-голяма стойност.